Здравейте, аз съм World of SAP и днес искам да разведа един доста хубав сървър, Enter на WoW. Регионът е Ремурс. Това е фън сървър, в който имате всички таланти. Може да си правите каквито герои искате. Също ще оставя линк, откъдето да си стеглите патча за сървъра, патч 4. И ще има линк към сайта на сервера. Значи, когато се спавнете, първоначално този човек, там дух скелет, ще ви иска да вземате един квест, с който, като го избиете определените мобове, ще ви даде ето тази храна, с която като седнете, с нея, когато сте на малко, например, така ще започвате да се хилвате. Доста хилва. Също с нея получавате моб, който като го натиснете с десен бутон, ви се появява маунта, който ви е дал, но този маунт не може да се пусне тук. И така продължавате напред и до определен левел идвате на тази жена и започвате да се тренвате. Трябва да направите всички трейнове до 255 левел. Аз съм макс левела. И също така да се отключите всички таланти. Това е едно от най-важните неща. Също така, тук тази зона е до определен левел. Например, тази зона е до 100 левел. Дигате се до 100 левел, отивате на следващата зона, която е от 100 левел до 150. После, когато вече сте 150 левел, отивате на Зулфарак, който е до 255 левел и той е макс левела, с който може вече да вземате по-силните айтеми и да отидете после на Ониксия, с която може да вземете още по-силни айтеми. След секунди ще отида да убия един бос, с който ще взема по-силни айтеми от тези. И след това ще отидем на Ониксия, за да ви покажа как трябва да убиете боса. И също така, за този бос може да си намерите група. Значи група се търси в този прозорец Looking for Group. Първоначално той няма да ви е излязъл. Първоначално няма да ви е тук, ето този прозорец. Ами прозорецът ще ви пише, например, ето тук някъде пише Looking for Group и човека там каквото пише в този прозорец. Но вие може да изберете да си го преместите и да виждате само хората, които пишат в този прозорец за определената група, която търсят. Например, за Униксия, може да се намерите група от един човек, който е по-силен от вас и може да ви помогне с убиването на боса, за да не става бавно, ако вие... Например, ако сте слаби и ако убивате мобовете бавно, може да се намерите човек, с който този човек ще ви помогне за убиването на моба. И също така, може да се намерите човек, който да ви левелъпне, но не ви го препоръчвам, по-добре сами се левелъпвайте, защото така ще разберете повече за сървъра. А като ви левелъпне някой силен и добър, който разбира нещата в сървъра, така че няма да е интересно и за вас, и за него. Така че според мен е по-добре самички да се дигнете. И в момента аз убих бос, който ще ми даде айтеми. Така, само да огледам кое е за мене. Дагери, това са дагери за мене. Аз мисля, че вече нямам ги. Или пък тези са по-слаби, но така, вземам това. Това ще ми трябва. И мисля, че друго вече няма, което ще ми послужи. Да, така. Слагам си на металото и тринките и бола. Този дагер е по-слаб от другите, затова ще го делитна. Не е задължително да пишете делит с главни букви. Така.
Да. Сега ще отида на Ониксия, с която ще взема айтеми. И сега Ониксия се намира в левелинг инстанс и след това са определените зони, за които да се дигнете, но отивате на Ониксия след като сте готови и по-добре побързайте, но аз този ще се опитам да го убия, защото той е по-слаб от мене, доста по-слаб. И ще го взема. И да, убихме го. Не, има още един човек, който и него ще взема, но той ще избяга. Както винаги бягат. Сега по прекия път, за да не обикаляте и за да убивате тези мопчета, може просто след портала, като влезете, скачате в дясно, за по-напряко. И да не заобикаляте и да убивате 100 мобове. И, например, ето това са мобовете, които трябва да убиете, за да стигнете до боса. И сега аз ще... Добре, ще убия тези мобчета. Ще се опитам поне да ги убия, за да мога да премина към боса. Или пък просто ще си намеря човек. Който да ми помогне с убиването на този бос, защото аз съм този герой не е твърде слаб и с него не мога да направя почти нищо. Както виждате, по-трудно се убиват мопчетата. Убивал съм много пъти този бос и съм минавал с поне за 10-15 минути съм минавал всички тези мопчета, докато отида до боса. Те не са много, но просто когато не биете много демидж, могат да ви вземат доста демидж. Така, искам да намеря човек, който да ми помогне за убиването на този бос, но явно никой не иска да помага. Мисля да се върна след секунди, след като се намеря човека за група. И така намерих си група, за да мина Ониксия. Човека ги изпотрепа. Да, шаман. Който преди малко се нафармих с доста килове. Както виждате, взех доста Honor Points. И с този Honor Point по-късно ще ви покажа какво може да си купувате. Има доста неща, за които може да купувате. Например, шърт, който е доста полезен. Сега ще убием тези, така. Беше лесно. За него да е, не за мене. Отделна контрол с Auto Loot. Така. И ето го боса. Молете, така, тук е. Това е боса Ониксия. Той ми даде трейд. Какъв трейд е искал да дава? Той не знае. Добре, обърква сигурно. И сега ще се хвърля на този звяр. И просто човека ще го поеме. Ще го да доведа малко към... Не, той го танкна. Ще взема боса и след това ще отида на Nexus за всеки по-хубави айтеми, естествено. След като убият този бос, след като взема айтеми и от Nexus, отиваме на бъта. Там вече е по-горен слот айтеми и по-хубави. Финалният бос на бъта, това е Лидън, който е доста силничък. Така, този човек мисля, че няма какво да вземе от тук. Така че той е много по-силен от мене. Пък няма какво да взема от тук без това. Така, взех малко айтеми.
тези са по-силни. Там. По-силни са. Сега ще сложа полшанка, с която в момента ще отида пак на миксер, защото отвънка си фармих с едни хора. Например, като ето този. Абсолютно същия, който убивах преди това. И се измъкна. Но както и да е. Добре, този човек ще ми помогне явно. Добър е. Не като останалите. Сигурно не знае как се ресетва. Maybe. Go Malland Reset. Добре. Мола, отиваме. За да може да ресетне и ще... не. Или пък докато отидем на Onyxia. Докато направя Onyxia, мисля да паузирам. Така не успях да се взема другия дагер. Но поне мога в момента да ви покажа как действа този пай. Сядате и почва да ви хилва с доста, не с малко. В момента се търся група за Nexus, защото съм още доста слаб. Но ще мога, мисля, че ще мога да се взема айтемите от Zul'Farrak за 200-ния левел. Това са ето тези айтеми. Така. Вземам ги след това, да на някой да ме инвайтне за Nexus, защото ако не ме инвайтне, става лошо. Верно ще трябва да викам един мой приятел, но да не се налагам, да ми помогне някой. Сигурно има и добри хора. Така. Пиша го по два пъти, защото повечето хора успамват целият чат и от тях никой не може да види моето съобщение, което пиша аз в чата. Уау, това е. Ще следа нещо. Не, ще следа нещо. Добре, никой ли няма да ми помогне? Добре, ще ползвам, докато се намеря група.